Добре дошли в моя канал за ново общество, по-справедливо. Преди всичко, бих искал да ви препоръчам блога 3w.tevas.enterar.ks. Според моите познания, това е единственото място, където се обяснява как могат да се решат всички социално-икономически и екологични проблеми, на която и да е страна. С това казано, днес искам да говоря за хората като цяло, за ютубърите и за един начин да помогнем на хората с малко ресурси. Когато казвам хора като цяло, имам предвид как аз ги класифицирам. Трябва да призная, че четейки някои цитати, стигнах до определението на типовете хора, които съществуват. Имам няколко любими цитата, които ми помогнаха в тази класификация. Първият е: мъдрецът не казва всичко, което знае, а глупакът не знае какво казва. Втората много известна е от Алберт Айнщайн и казва: не очаквай различни резултати, ако винаги правиш същото. И още една от Никола Ленин, която твърди: ако не си част от решението, си част от проблема. След това има цитат за историята на армията на Съединените щати, която е участвала в 100 години войни на изтребление срещу индианските народи, до осъществяването на първия планиран геноцид в историята. В този контекст е достатъчно да си припомним твърдението на генерал Филипс Херидан от 1875 година, когато каза, че единственият добър индианец е индианецът, който вече не е сред живите. Разбира се, не съм съгласен с тази цитата, но ако вместо индианец сложим политик, тогава съм съгласен. Имам дори няколко собствени фрази, които обикновено използвам. Едната е, че в света има само 3 типа хора, а другата, която много ми харесва, казва, че уважението не идва по подразбиране, трябва да си го спечелиш. Така че на базата на тези идеи класифицирам хората в 3 типа – полезни, възможно полезни и такива, които не са. Виждам ясен проблем при много хора, а именно, че не поставят под въпрос новините, не знаят как да аргументират своята идеология и се оставят да бъдат повлияни от чуждите мисли, без да се замислят дали те са правилни. Полезните хора в моята класификация са тези, които правят нещо положително за обществото, за околната среда или и за двете. За съжаление, повечето хора са с малка стойност, т.е. набор от индивиди, които практически не допринасят за човешкото развитие. И накрая, възможно полезните хора са децата, за които не се знае с увереност в какъв вид хора ще се превърнат. Всички знаем, че интернет е пълен с видеа и всеки ден се качват стотици нови. Проблемът е, че на много от тях им се позволява да качват видеа в мрежата, докато много други интересни видеа се цензурират или се изтриват, защото не следват официалните насоки или критерии. За съжаление, виждаме много ютубъри, които не допринасят особено за обществото или околната среда. Виждайки това голямо количество ютубъри, чието съдържание е напълно безполезно, реших да се включа, за да компенсирам този проблем. Поради тази причина ми хрумна да основа НПО. Проблемът, разбира се, е, че тъй като живеем в разпаднала се общество, нямам тази възможност, поне в момента, тъй като изискват да имам имущество от 30 000 евро. Вниманието ми привлича, че има ютубъри, които говорят за политици или икономика, като Ейтор Гисасола, който има 350 000 последователи в Twitter, Хуан Рамон Рая, който надхвърля 325 000 последователи в своя акаунт в Twitter, Даниел Лакайл с над 325 000 последователи, Сантьяго Ниньо Бесера с над 200 000 последователи и София Алмарио, млад човек на 25 години, който има над 2,6 милиона последователи в TikTok, Луис Пита, Елжойер, с около 1 милион абонати, Ксавиер Салай, Мартин с почти 600 000 последователи в Twitter, Леополдо Абадия, следван от над 80 000 души, и същото важи и за бившата министърка Надя Калвино и за Фран Ромеро с 1,6 милиона последователи в TikTok и така нататък. Ако целият този набор от последователи реши да прегледа блога, който вече споменах, би имало възможност да се пробудят, но се съмнявам, че това някога ще се случи, тъй като след като някой стане безразличен, е много трудно да промени мисленето си. Сега, ако се запитаме как да разберем дали сме пред една измама в видео, то е много просто, достатъчно е да прочетем заглавието. Ако е сензационен, със сигурност става въпрос за глупост. Някои примери за тези заглавия включват: брутално, което е разкрил Лауко. Спешна новина. Съдът. Спешно видео. Ужасно е какво е открито. Бомба в съда. Свърши се. Съдията експлодира. Ужасно. Филтрират аудиото. Много спешно. Прокурорът. Изключително спешна новина. Брутален удар. Бум. Свидетелката. И така, след като си изгледал безсмислието на техните видеа, осъзнаваш, че си загубил време, защото нито беше толкова спешно, нито толкова специално това, което ти разказват, затова обикновенно са измама. В моя случай,
като разпускането на Сената и Конгреса на депутатите. И за ужасния термин бих го използвал като заглавие, за да предупредя обществото колко малко солидарни сме ние, испанците, като цяло. Както се очакваше, не съм съгласен с действията на Айтор Гуисасола, тъй като намерението е да събира средства за себе си от хората, които се абонират за неговия частен канал. Ясно е, че не изпълнява това, което казва, следователно това са измамни действия, т.е. получава се пари или вещи с ценност, чрез измама и намерение да не се върнат. На тези, които се абонират, се гарантира, че ще имат достъп до личния си имейл, че ще отговаря на всички и че дори ще могат да участват в томбола в Билбао, за да разговарят с него лично. Но никога не е коментирал кои са били щастливците от томболата и вместо да отговаря на имейлите, в много случаи се ограничава до поставяне на червено сърчице като отговор или отговаря с уклончиви отговори, с което не се решават проблемите или въпросите, които се поставят. Що се отнася до видеята, те се ограничават до критика на действията на управляващите ни. Вярно е, че никой не е достатъчно добър дори да хвърли сянка, но както вече казах, цитатът на Никола и Ленин може да се приложи към този баски адвокат. Друг подобен случай е икономистът и професор Хуан Рамон Райо. Ако изгледаме едно от многото му видеа, озаглавено "Как държавата ни разорява и ни поробва" и анализираме какво казва, ще видим, че казва неща с много смисъл. Въпреки това видео допуска същата грешка като Айтор. Не предлага жизнеспособни и дълготрайни решения. Евродепутатът, наречен Албисе Перес, знаем, че е казал в много случаи, че има намерение да дари цялата си заплата като евродепутат на испанците. Нямам информация дали е изпълнил това. От друга страна, той е имал блестящата идея да построи мегатюрма, където според коментарите би искал да се предприемат мерки срещу всички онези индивиди, обвинени в корупция. Както личи, никой от моите статии за затвор 1.60 не е прочетен, считам, че в твърденията и предложенията споменати има много безумие. Представям си, че ще бъда много различен ютубър от тези, които се намират в интернет, тъй като, освен че съм единственият, който обяснява как да се обърне този модел на провалено общество, в което всички държави страдаме с неговото сътрудничество, ще помогна на много хора, на които обществото е обърнало гръб. Нуждаем се от повече НПО-та, които да се грижат за нуждите на хората като цяло. Очевидно не само недохранените деца в Африка, емигрантите или жертвите на войната заслужават помощ, а и останалите хора също, и не трябва да забравяме това. По тази причина ми хрумна да направя международен солидарен томбола, в която всеки човек от всяка страна на света ще може да участва. Освен това, този жребий е много различен от конвенционалните, като например бонолото, примитивата, лотарията или купона на ОНСЕ, тъй като всичко събрано ще бъде за гражданите, държавата няма да вземе и стотинка. Поради всичко това, става въпрос за малко необичаен томбола, така че ще зависи от теб към коя от трите категории хора искаш да принадлежиш. Ако решиш да бъдеш донор като участник, ще помогнеш на околната среда и на хората с проблеми, така че ще бъдеш от голяма полза и заслужаваш уважението на всички. Има хиляди хора, които получават или са получили храни от банката за храни, и това е благодарение на щедростта на хората и на някои организации. Мисля, че би било справедливо всички тези хора да направят жест на благодарност, участвайки в този томбол, защото, както вече казах, никой не става по-беден, дарявайки 1 евро на месец. Също така, всички хора, които получават помощ от държавата, било то чрез субсидии, каритас, социални работници или други официални органи, пенсия или работа като държавен служител, би било добре да сътрудничат. Да си представим, ако всяка компания в света се ангажираше да дарява само 12 евро годишно, сума, която е изключително смешна за тези организации. Уверявам ви, че това провалено общество може да бъде обърнато за много кратко време и може да започне да се внедрява новият световен ред на Рубен Торес. Знаем също, че има хиляди хора, които имат повреден електроуред, които трябва да ремонтират колата си, които имат проект, на които би им било полезно електрическо скутерче или на които тийнейджър се нуждае от мопед, но не могат да си го позволят, тъй като не намират работа. Сигурно всички тези хора са се опитвали активно и пасивно да получат пари, но по различни причини не са успели да го постигнат. Затова, за да помогна на тези хора, създадох този томбола. Трябва да помните, че в повечето лотарии на хората, които инвестират, не им се пада нищо или печелят незначителна награда, тъй като участват хиляди милиони хора. По тази причина, възможностите да спечелите в този томбола са много по-големи, тъй като броят на участниците е безкрайно по-малък. От друга страна, в конвенционалните лотарии, част от наградата остава за държавата, ако наградата е значителна. Хасиндата винаги е на лов. Друг недостатък на хазартните игри е, че непълнолетните нямат право да участват, но в този жребий няма ограничения за възрастта.
Сега ще обясним как работи. Тези, които избират да направят дарения, показват, че искат да помогнат на хора в затруднено положение, докато тези, които решат да направят дарение ясно показват, че искат да допринесат за екологични проекти. С тази опция може да се докаже дали наистина тези, които казват, че обичат природата, го правят сериозно или само на думи. В света съществуват много организации с хиляди абонати, като Приятели на Земята Интернационал, Greenpeace, Екологисти в действие, Адена, WWF, CO. Строим живот, мрежи. Природата може да служи в себе си. И много други. Ще видим колко от членовете им ще се включат в този проект. Минималната сума за участие е 1 евро. Това означава, че ако си късметлия или късметлийка, ще получиш това, което си вложил за много малко пари. Ще бъдат разпределени 20 евро между първите 100 участници, 40 евро между първите 200 участници, 80 евро между първите 400 и 160 евро между първите 800 участници. На този етап няма да се разпределя повече допълнителни пари. На всяко внасяне ще бъде присвоен различен номер от 5 цифри. Така, с увеличаване на броя на вноските, ще се увеличат и шансовете ти да бъдеш избран. Печелившият номер ще бъде номерът, който най-много се приближава до наградния номер от жребия на купона на 11 от първия ден на всеки месец. Например, ако в понеделник 21 октомври печелившият номер е 33038, да предположим, че на господин Смит е присвоен номер 2998, който е най-близкият от всички останали участници. Но ако в бота има по-малко пари, отколкото господин Смит е искал, никой не получава нищо, защото всичките събрани средства от този месец остават в бота. Ако го сравним с жребия на примитивата или бонолото, там трябва да съвпаднат серия от 6 числа, за да получите награда. Освен това, наградата се споделя между тези, които са познали същите числа, което намалява стойността на наградата. Обикновено не получаваш нищо или смешна сума, докато с този солидарен жребий, събраните средства са валидни само за един жребий, но с увеличаването на сумата на джакпота, на всеки 10 000 евро ще бъдат наградени повече хора. Например, ако в джакпота има 30 000 евро, печелившите номера ще бъдат трите, които най-близо се доближават до печелившия номер на 11. Няма да се провеждат жребии, когато в джакпота има по-малко пари от най-ниската цена на заявката. Всички събрани средства ще бъдат разделени на 3 части. Едната ще бъде за екологични проекти, а другите 2 за наградния фонд. Например, да кажем, че са събрани 4375 евро. 2/3 от тази сума са 2916 евро. Ако в жребия излезе номер 175, който принадлежи на господин Смит, който е направил внос от 5 евро и е посочил преносимо устройство, тогава на неговата сметка ще бъдат изпратени 1625 евро, а остатъкът от 1491 евро ще остане в наградния фонд за следващия жребий. Въпреки това, ако сумата, която се иска, надвишава това, което има в съда, никой не получава нищо до следващия месец. И така ще бъде на всеки жребий, докато печелившият от всеки жребий не поиска нещо, което да не надвишава това, което има в съда. Нека си припомним, никой не става по-беден като инвестира 1 евро, а този, който е богат, не става по-беден като дари 100 евро на година. В крайна сметка, всеки може да сътрудничи с това, с което може. Ако решиш да използваш PayPal, трябва да въведеш този имейл doralba973@gmail.com и, като получател, Манел. Ако предпочиташ да го внесеш чрез трансфер, трябва да поставиш този номер на сметката 3682 9003 91002 0 599 124. Важно е да се подчертае, че лицето, което посочи дарение като концепция, няма да участва в жребия, тъй като е ясно, че го прави по алтруистичен начин. Въпреки това, на тези, които посочат какво им е необходимо и съответната сума, ще бъде присвоен номер, който ще бъде в урната. Например, ако някой постави пералня 549 евро, в урната ще има само топки с присвоените номера, всички късметлии ще видят името и първата си фамилия на таблото. Също така, тези организации, които са дарили минимум 200 евро, ще имат логото си изложено на дъската. Ако си от тези, които гледат на този проект с скептицизъм, защото или смяташ, че става въпрос за измама, или просто не те интересуват проблемите на другите и решаваш да запазиш този евро, поне разпространи това видео сред приятелите си, тъй като това е безплатно. Огромно благодаря на всички за вниманието и за това, че обмисляте тази инициатива. Преди да завърша и като последна забележка, исках да споделя с цялата си аудитория, че това видео е било цензурирано няколко пъти и не успях да изразя речта си по начина, по който бих искал.
Със свободата на размисъл и речник, която трябва да имам, и за това искам да ви пренасоча веднага след края на това видео към моя блог, 3W. Ще разбереш. Точка Е. Там ще имате пълната и неконфиденциална версия на тази презентация. Поздрави на всички мои слушатели за пореден ден,